Свети Боже, свети крепците, безсмъртни помилвани, свети Боже, свети крепците, безсмъртни помилвани, свети Боже, свети крепците, безсмъртни помилвани. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, насопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи, се Христе Божий наш помилвай ни. Амин. Амин. Освещава се този офис благодат на Пресветия Дух, чрез пръсването стази осветена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се този офис благодат на Пресветия Дух, чрез пръсването стази осветена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се този офис благодат на Пресветия Дух, чрез пръсването стази осветена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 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 Ваше високопреподобие, уважаеми господа народни представители, уважаеми господин Равански, уважаеми господин Георгиев, уважаеми господин Шилов, уважаеми господин Александров, уважаеми представители на местните власти, уважаеми колеги, скъпи гости, днес откриваме пресклуба на ВТА в Ямбол и аз искам на първо място да благодаря на Общинския съвет в Ямбол, който със свое решение през септември 2021 година предостави това помещение за пресклуб на БТА и лично на господин Ревански, който също съдейства БТА да има тук в Ямбол свой пресклуб. Пресклубът в Ямбол е 24-тият поред пресклуб на БТА. БТА има 19 пресклуба в областни градове, 3 зад граница, в чужбина, там където има български общности, в Тараклия, Молдова, в Босилеград, Сърбия, също така в Скопия, Република Северна Македония. Преди 10 дни открихме пресклуб и в Казанлък, тъй като намерението на БТА е да има пресклубове в всички градове с население над 25 000 души. Аз вярвам, че пресклубът на БТА в Ямбол ще бъде полезен за местната общност най-малко по три причини. Ще започвам с това, че днес е празника на града, град Ямбол. Честит празник на всички. Разбрах, че празникът е съпътстван с много богата културна програма. Преди дни завършиха театралните празници на името на Невена Коканова. В момента има фестивал на уличното изкуство, а предстои след дни да се открие музикалния фестивал Златна Диана, но също така наскоро научих, че всъщност Ямбол е град с много богата фестивална календарна програма през цялата година. Тук се провежда Кокерландия, тук се провежда празник на коледния Буенек, посветен на тази много уникална за страната традиция ямболска. Много други фестивали и всъщност мисля, че пресклуба ще бъде едно пространство, където всички колеги, всички ще могат да научават от тук да тръгват добрите новини за Ямбол, за региона, не само в сферата на културата, но надявам се също така в сферата на туризма, в сферата на икономиката. Специално отбелязах културата, тъй като БТА я поставя за свой приоритет. Преди няколко месеца ние създадохме специална дирекция за знание и култура ЛИК на името на популярното списание БТА ЛИК. Така че всъщност това, което прави БТА, не просто да отразява културните събития, да пише за култура, а но чрез пресклубовете си ние даваме едно пространство, където да се раждат новини, да се научават новини за културата. Както казах, надявам се и много други добри новини за региона тръгнат от тук. На второ място, много се надявам и тук се обръщам към колегите журналисти, че пресклубът на БТА ще се превърне и в техен клуб, както се случва в други градове в страната, в едно пространство, където те ще могат да се събират, да обменят информация, а защо не да провеждат и различни обучения, тъй като и нашата сфера, както много други, са такива, че имаме нужда непрекъснато от обучение. Наскоро БТА създаде отделна специална структура, школа БТА,
тъй като наръкахме така, тъй като много от изявените имена в българската журналистика са тръгнали от БТА. Наистина БТА е известна като една школа за изграждане на журналисти. Сега в момента работят изключителни професионалисти и всички те са готови да споделят своите знания, своите умения с колегите и БТА да бъде полезна за развитие на качествената журналистика в България. И третото нещо, което искам да отбележа, утре тук ще се проведе дискусия по проекта на БТА, подкрепен от Европейския парламент за бъдещето на български гласове, за бъдещето на Европа. В Ямбол ще бъде последната такава дискусия. Ние имахме във всички прес-клубове в страната, вече минаха. И това, което ми направи впечатление по време на тези дискусии, че очевидно има нужда от диалог между местните общности, от пространства, където да се разменят мнения, където да се дискутира. И много вярвам, че прес-клуба на БТА ще се превърне в едно такова място, където ще могат да се разменят идеи и надявам се да се родят много добри идеи за Ямбол, за региона, за неговото развитие. Мисля, че диалогът е изключително и винаги е бил изключително важен, така че ви каня утре всички на дискусията тук отново. Благодаря за това, че дойдохте, за да открием заедно нашия прес-клуб. Предавам думата на господин Реван. Благодаря ви. Уважаема госпожо Друмева, уважаеми ми представители на местната на държавната власт, уважаеми представители на медиите, уважаеми гости, искам да благодаря от сърце за поканата, която получихме днес и да благодаря за топлите ми, които бяха казани за община Ямбол и за това, че Общинският съвет е взел решение да подкрепи да има БТА национален прес-клуб в Ямбол. От сърце искам да ви пожелая много успехи и може би най-важното да има много добри новини за Ямбол и за областта. Искам да ви пожелая много здраве, много щастие и успехи. Благодаря ви много. Уважаеми дами и господа, за мен е чест да присъствам на открито на националния прес-клуб на БТА. Българската телеграфна агенция се е доказала през годините, че е независим източник на информация. Продължавайте да работите в разбирателство и добронамереност. Пожелавам ви да търсите и отразявате истината във всички събития и новини в област Ямбол. На добър час! На удоволствието го задавам поздрав, добре познатата, концертирала по световните сцени и най-важното концерт майстор на камерния оркестър Диамополис е Емблемата на Ямбол Красимира Султанова. Благодарим и за което и че тя също става част от нашия празник, както и всички вие. Thank you.
Благодаря. Малко да бъдеш, не много. Малко да бъдеш. Да си така красива и да бъдеш малко. Добре, малко.